Здравей, България! Доктор Мими Виткова в нашето студио. Добро утро! Експерт, беше и министър на здравеопазването, както и адвокат Калина Михайлова. Здравейте! Здравейте! Която работи и в сферата на медицинското право. С тях ще коментираме този шокиращ случай с разменените бебета. Да, защото се поставя въпроса изобщо цялата организация в страната и в другите отделения, дали е достатъчно изрядна, прецизна, за да няма и други случаи. Има ли контрол? В кой момент и как е станала точно тази размяна? Майките как не са усетили? Колко пъти преди това са видели децата? А възможно ли да са им давали другото дете, грешното, няколко пъти и да са изписани по този начин? И още какво следва от тук нататък, защото следват процедури, в рамките на които процедури за две семейства ще бъде със сигурност много, много трудно. Тече проверка, нямаме още резултати, но можем сега да чуем това, което Глория Николова успя да направи като разговор с едната майка, тази, която не се е усетила и вчера поне казваше ми, не искам да го давам, това си е моето дете, дори да излезе ДНК теста различен. Да, и казва, че ще се бори до край. Да направим едно уточнение, това, че Глория Николова разговаря с майката минути или час, не знам, преди майката да разбере окончателните резултати от ДНК изследването. 13 септември, малко след 7 часа сутринта, на бял свят се появява момиченцето на Севда. Лекарите веднага я дадоха в мене, даже съм я кърмила. Тя беше през цялото време пред мене. И така, после ме свалиха долу на долния етаж, нали, за 2 часа, за да може да се възстановя. След 2 часа отидех, пак си я взех и пак беше през цялото време при мене. След това, малко по-късно, имаше ли някаква разлика? Вие усетихте ли, че това е друго дете? Не съм усетила. Че една майка, която роди, предполагам, че си знае детето. Севда е самотна майка на 26. Това е второто й дете и казва, че живее бедно, но щастливо. Въпреки, че нали с децата съм си само, но съм си щастлива. Така до началото на декември, когато доктор от болница Шейново идва в дома й. Докторката дойде тук и неочаквано просто ще ви кажа, вика едно нещо, вика, обаче вика не се притеснявайте, вика, искам да сте спокойна. Първо вика да ви покажа другото бебенце, вика снимките и аз викам какво бебенце и тя ми показва снимките, нали? Показва и снимките на друго дете, което обаче от болницата предполагат, че не е чуждо, а нейното. Спокойно, вика, тя не е болничка, вика, здрава е, вика, и тя е също, вика, много хубаво бебенце. И аз в шок останах, викам, как може такова нещо, и към моето бебе си беше през цялото време при мене, викам, това е невъзможно. Аз даже се започнах да ревя, в смисъл, разстроих се много. Севда разказва, че лекарката отправила и молба към нея. Може това, вика, да си остане между нас, вика, нали, да не разбират чичовци, вика, други хора, вика, за да може да не се разчува. Че е станала грешка и че всъщност те не знаят дали това е вашето бебе. Да нямаме големи такива проблеми, да не се изисква да разберат други хора и така. Проблема за вас е обаче, че живота ви от тогава се преобръща. Да, точно така. За мен от тогава до сега аз съм неспокойна по цели нощи и даже и през деня. Аз постоянно съм до нея, не се деля от нея. Когато тя ви показа снимките на другото дете, вие усетихте ли нещо? Усетихте ли, че това може да е вашето дете? Не, изобщо нещо. Аз даже като го видях, аз самата казах, викам, не, това не е моето дете. Обяснението на лекарката е, че е възможно да е станала грешка с гривните, които слагат на майките и бебетата след раждането. Много гадно ми беше, в шок бях. Ден и нощ, откакто разбрах това нещо, нито спа, даже изобщо не ям, нали? Аз откакто го разбрах това нещо, изобщо нищо не ме вълнува мене. Изобщо само постоянно съм в мисли в това нещо. Какво ще стане, какво ли ще излезнат резултатите. Понеже по тази причина, както знам, те могат всичко да направят. Вие се притеснявате, че някой може да манипулира това и всъщност това да е вашето дете. Вече имате всякакви съмнения, така ли? Да, притеснявам се, че може да направят всичко възможно да ми вземат бебето. Съмнения в жената се пораждат и от закъснялото търсене на истината. Тя си задава въпроса, защо за случая става ясно близо 3 месеца след раждането на двете бебета. Аз съм една майка, гледам 3 месеца бебето си и няма да усетя. Добре, по принцип може всичко да е станало, но това се изисква да го потърсят още след първите дни, например, преди да изпишат или като изписват дори.
Там, нали, всичко се вижда, като ги пробличат, номерца, всичко се вижда. Аз даже си сменях на бебето, пеленките, всичко, даже си виждах гримната, нейната гримна, нашите номерца, изобщо не са се бъркали. Изобщо. Според мен това е нещо, оттам са се объркали и затова всичко става така. Севда е показала на болницата всички документи, епикризи и гривните след изписването. Вече е намерила и адвокат, който да я защитава. Обмисляте ли двата варианта? Първи вариант, детето е ваше и всичко продължава както е било досега, а ако се окаже, че не? Ами няма как да се окаже, че не е. Просто аз ще се боря до край. Казала съм, ще се боря до край. Ако трябва, всичко възможно ще направя и аз ще си направя един ДНК тест отделно. Смятате, че е невъзможно и изобщо изключвате този вариант? Изобщо не е възможно. Майката пожела чрез нас да отправи послание към лекарите в болница Шейново. Това, ако е тяхната грешка, нали, да не го правят това, защото това е много шокиращо нещо по принцип. За една майка. Един човек си взема едно кученце, го гледа, например, го заобичва. А камо ли това тия дете, ти 3 месеца го гледаш, ден и нощ не спиш, нали, без съние, без всичко. И сега се сещаш да търсиш своето бебе, нали? По принцип, всяка майка би си търсила детето, нали? И аз съм може майка. Може да се съмнявала дълго време. Може и да се съмнявала, да. Но смятайте, че аз откакто разбрах това, аз съм постоянно в шок. И постоянно сега си мисля, ще ми го вземат, ще ми го вземат. И затова аз се тревожа, както всяко една майка би се тревожила. Аз няма да мога да го преживея това, аз съм откровена. Аз няма да мога да го преживея. Защото аз знам, че това си е моето дете. Дори резултатите да излезат, че не е моето, аз пак я бих искала нея да си я гледа. Севда е категорична. Ще съди болница Шейново. За Здравей България, Глория Николова. И докато екипа ни е там, в един момент Севда отива, за да разбере резултата от ДНК теста. И да, това излиза, че не е нейното бебе. Сега ние първо се чудим какво е възможно да е станало. Знам, че не можем да гадаем, но според вас имате ли версия, доколкото познавате организацията, така каквато е от десетилетия, предполагам, в българските болници? И после ще коментираме какво се прави след такава грешка. Първо, важно е да се установи има ли ясни правила, с които болничното лечебно заведение е отредило как да бъдат посочвани. Кои бебета, на коя майка са, гривните, кой отговаря за тях, кога се поставят при носене на бебето към майката, съответно при вземане след контакта на майката с бебето, връщане в стаята с бебетата, кой отговаря да проследи дали бебето е с правилната гривна. Факт е, че този метод на идентифициране на децата се прилага и в чужбина с комплектоване на гривни, но е факт и, че детската ръчичка е малка и често може да има изпадане на гривната, заради това трябва да има много внимателен контрол във всеки един от моментите на досег с бебето и носенето му при майката. Доктор Виткова, какви са правилата всъщност? Те еднакви ли са за всички родилни отделения във всички болници в страната? Това, което ние знаем, като се роди бебето, гривничка на неговата ръка, гривна на ръката на майката. Виждала съм някъде, че и кошарите имат номера на гривничката също, там където се слага бебето в общата стая заедно с всички други. Какви са правилата и вие ориентирахте ли се какво се може случило, да е станало всъщност? Правилата са еднакви за всички лечебни заведения. Проблема е дали се спазват правилата, дали се контролира тяхното спазване, за да не се стига до такива инциденти, които са ужасни. Това е травма, да не кажа трагедия и за двете семейства, и за двете страни. Гривните се слагат в момента на раждането. Тоест майката, всички сме минали през този период, майката е все още на родилната маса, когато и се показва бебето, дори се показва гривничката и нейната, и на бебето. Съобщава се визуално, поне така беше и така трябва. Съобщава се кой е номера, това е вашия номер, ето го номера на бебето, т.е. майката трябва да е видяла, че един и същи номер е на нейната ръка и на ръката на бебето. Да, кошарките се идентифицират, за да е по-лесно да се манипулира, нали, след това с отглеждането на бебето. Така че правила има, въпрос е тяхното спазване. Тоест най-логично е накрая при самото изписване ли да се даде? Много трудно е. Много трудно е. Ако е сложена гривната и тя го е... Не разполагаме с достатъчно информация, за да бъдем категорични, защото се прокрадва информация, че майката, която е повдигнала въпроса, е забелязала разликата в гривните, която е имала за спомен снимано гривничката на бебето. В същото време другата майка казва, при мен нямаше разминавания в гривните. Ама в болницата, май.
Ама в болницата. Много, много е трудно да преценим кога точно е станало това нещо. Но видно проблема е с размяната. Когато се изписва, кой служител гледа дали изписаното бебе с същия номер, с същата гривна, както на изписаната майка, и подписва ли се? Има ли такъв регламент или... Мисля, че такъв регламент. Няма проблема. Проблема е при изписването. Организацията е по-скоро на акушерките. Те се занимават с тези чисто технически... А някой не трябва ли да контролира? Някой не трябва ли да погледне след тях хора? Би трябвало. Би трябвало. Затова ви казвам, че правила има. Ние сега тръгнахме след дъжка чулка, както се казва, тръгнахме да проверяваме всичките АГ отделения какво правят. Тоест би трябвало това да се прави превантивно, да има текущ контрол, за да не се случват тези неща. Тоест, не е достатъчно две очи да погледнат, по-добре е да погледнат четири, да има и някой, който да контролира и при самото изписване. Възможно е и при самото изписване това да се е случило. По-малко вероятно е според мен да е станало още в началото, когато ви да казвам... Да се ги носили, докато и на едната, да, и на другата майка грешно бебе да свикне с него, няма... докато е в болница ли? Но няма информация обаче. Нямаме. Към кой момент има осъществена размяната. Дали документите за издаване на акта за раждане, например, има задължение на директора на болницата да уведоми съответната институция за наличието на раждане и да се предостави и документ, който да удостовери раждането. Дали тези документи, които са предоставени за съставане на акта за раждане, съответстват на детето, което е родено? Или пък не? Все още, поне в публичното пространство, не е налице информация, за да се идентифицира в кой момент е настъпила грешка и кое лице е отговорно за това. Друг е въпросът защо 15 дни по-късно не е установено след проверка в лечебното заведение, но... Да, аз също смятам, че има голямо забавене в самото лечебно заведение. Към днешна дата, след като ръководството е уведомено от 2 седмици, трябваше да има публична информация кога, какво се е случило. А това, че от тук на сетне следствените органи и съдебните органи трябва да се занимаят с този въпрос, и то аз лично апелирам това да стане максимално бързо, защото знаеки колко време се бавят съдебни процеси, не дай Боже да го докараме до години, когато децата вече ще опознаят... И как години? Ами едно съдебно дело, ние не сме ли свидетели? Колко време може да отнемат сега никой процедурите? Не може да... По семейния кодекс майка на детето е тази, която го е родила. След като се установи коя е майката биологичната, то тя има право да бъде със своя... А сега с ДНК теста установено ли е вече? Трябва да бъде потвърдено. Трябва да бъде потвърдено. Аз четох, че трябва в съдът да нареди друга експертиза, не такова частно изследване, където си плащам точно и ми взимат... Трябва да мине през съд ново изследване, което да е валидно. Тоест, да, затова поставяме въпроса, дали вчерашния ДНК тест дава отговор на въпроса, коя е майката? Дава отговор на този етап, но не дава решение на проблемите. Добре, а новата процедура, която трябва да мине през съд, може ли да стане много бързо? Това е супер деликатен, много чувствителен случай. Тук не трябва да се губи никакво време. В този случай трябва категорично да бъдат намесени различни институции, включително работа с психолози, още към този момент с майките, за да бъдат добре информирани. Трябва да се направи консилиум, ако трябва, както с юристи, така и да бъдат информирани за етапа на досъдебното, за да знаят какво предстои, какво може да очакват и кога да го очакват. През това време родителите, истинските, биологичните родители, могат ли да се интересуват от начина, по който се гледа тяхното дете, да искат да го виждат? Не, ваксини, кой взима решение, ако да, за ваксини или пък някакво друго решение важно, свързано с бъдещето на детето? Това е... В период, докато вървят тия процедури, майките майки ли са на практика? Това е един особен случай. Истината е, че прецедент у нас, т.е. няма нито няма съдебна практика, да, нито административна такава, т.е. като производства, как да протекат самите процедури. Но от друга страна, ако мислим логично и прилагаме правото така, както трябва да бъде, всяка майка, която е родила детето, има право да отглежда своето дете. Т.е. не би следвало да бъде отказан достъп на биологичните родители на контакт с детето. Сега ли? Сега кои са биологичните? Севда биологичен родител ли е на бебето, което е в нейния дом? Аз не мога да кажа дали ДНК теста е такъв, какъвто тя легитим... твърди. Първо. А какво след съдебната процедура тогава може да се отговори на този въпрос? Севда майка ли е на другото дете? След това, което извършване на тези изследвания под надзора съответно и при спазване на законодателството. Защото това са самоинициирани тестове, които са извършени от конкретните лица. Но не е ясно дали те са извършени от легитимна лаборатория, дали резултатите, които сочат, са действителни такива или не. Кои са рисковете? Рисковете са много.
първо, това е трагедия за двете семейства, за цял живот, бих казал. И аз затова казвам, че не дай Боже да се проточат съдебните процедури, защото този казус ще се реши, когато се произнесе съда. Той ще се реши в рамките на закона. Трагедията за двете страни, представете си, това са самите родители, това са техните близки, това е до край на живота им, бих казал. И затова, ако се проточи съдебната процедура и се минат месеци, да не дай Боже, година или повече, и децата продължават да се отглеждат в семейства, които не са биологичните родители, това вече наистина граничи с престъпление. Какво може да се направи? Ами просто всяка една от институциите е да ускори своята дейност, за да стигнем до виждането къде е станала грешката и съответно да се коригират действията в самите лечебни заведения. Второ, самата правосъдна система и следствие, и прокуратура, и съд максимално бързо да реагират, за да може този казус да стигне до финалното решение. И нека се проявят тези меки умения, както се наричат в съвременната комуникация, тези майки да бъдат запознати с техните права, но да не бъдат наплашвани и да се подходи или с медиация, или с психолог, за да може всяка от майките да направи контакт с това дете, което на този етап се твърди, че всъщност биологично. Тоест, според вас е добре да има такава среща, да се организира, всяка майка да види другото дете? Това трябва да се направи единствено и само под контрол на психолози, защото е силен емоционален дистрес за двете семейства. Вие говорите за връзката с детето, което е отглеждано в друго семейство, обаче загубата пък на връзката с детето, което 2 месеца ти си гледал в дома си, не е ли също много тежък, чисто психологически проблем? Категорично това е невероятен емоционален удар за всяка една от жените, родила дете. 3 месеца след раждането да установиш, че всъщност детето, което отглеждаш вече толкова време и си дал и обичта, и топлината, майчината, всъщност не е твоето биологично дете, със сигурност води до невероятен емоционален стрес, който дори не мога да си представя. А може ли да като жени да кажете, като се види бебето първия път, носено е след това за кърмене, нали, в стаята. Възможно ли е, като го види майката 2-3 пъти, после да не го разпознае и да си тръгне с друго бебе от болницата? Това се питах вчера. Всички, които питах жени, казват абсурд. Аз от първия момент, от първата секунда, знам, че това е моето. Това е многологичният подход. Кажете. Не случайно обаче, например, в наказателния кодекс има състав, който е състав означава престъпление, което е с намалено наказание, свързано именно с емоционалното състояние на жената след раждане. Тоест, възможно е да се наблюдават такива изменения в психологичното и емоционално състояние на жената, което да доведе до невъзможност за обективно възприемане на фактите. Доктор Виткова. Обикновено се смята, че първият поглед върху детето е окончателен и завинаги, както се казва. Това е най-често. Но разбира се, намесват се и такива фактори, когато емоционално жената не е съвсем обективна в преценката си. Затова, докато не разберем кога е станала подмяната, а това до сега трябваше да е ясно, и това е голямия проблем. И това не е ясно до момента. Никой не го казва, дори да тоест, е ясно. Тоест, дали е носено в стаята другото бебе и тя да свикне с него. Това има за предвид. Никой не е казал до сега въобще, от 28 души са разпитани, доколкото разбрах от тези проверки. Да. И като са разпитани 28 души, до къде стигнахме? Просто да е ясно какво се е случило. Тогава вече всичките тези коментари са излишни. Сега има и един друг детайл, доколкото разбирам, другата майка е родила с операция. Обикновено при тези родилки по-малко време прекарват бебетата. Повече ги държат в общите стаи. Заради състоянието на родилката след операция, първи ден при анимация, след това по-малко време. Нещо, което чухме така, че обаче да не е имало и достатъчно. От дамата е, че тя е ходила да връща бебето. Ето тук започва въпроса. Кой проследява кога майката взема бебето от общата стая и го връща в общата стая? Някой проследява ли кое бебе ще бъде взето? И тя не би трябвало да може да го взема, на нея трябва да й бъде дадено. Трябва да няма достъп до всички бебета. Въпрос обаче, казвам само на твърдението, което чухме преди малко в интервюто. Всъщност тя има ли свободен достъп до общата стая да вземе и да върне бебето? И това би било доста обезпокоително. Което би било много сериозно нарушение. А някоя друга майка да вземе пък друго бебе да върне. Би било... Започват да се създават повече въпроси, отколкото да намираме отговори. Да, точно това си мисля, че не знам на колко въпроса дадохме отговори, обаче поставихте пък много. За което ви благодаря.
благодарим много. Калина Михайлова и Мими Виткова в студиото ни, а в 9 часа болницата обещава пресконференция. Ще чакаме с нетърпение. Благодарим. Стоп за сега. Продължаваме след малко.